Президента на КНСБ Пламен Димитров ни е на гости. Здравейте! Здравейте! Как да спасим хората без да поставят икономиката? Ще има ли гладни? Този въпрос е, как беше, въпрос за 1 милион долара. Очевидно е, очевидно такова решение магическо няма и двете работи да се извършат на 100%, но това, което в момента се обсъжда, коментира и в Народно събрание, и преди това се снася с работодателите за извънредни мерки, всъщност се опитва да гарантира в максимална степен доход. Доход на всички българи, които могат по някакъв начин да си го гарантират, независимо дали работят, дали са от обезщетения, от пенсия или по някакъв начин през тая мярка, която сега в момента започва да работи, надявам се, час по-скоро, след като парламента гласува, те 60%, които ще бъдат финансирани. Колко може да издържа този вариант? Да ти дават 60%, ако си работодател, от заплатата на работника, за да му ги дадеш, да не го съкретиш. Дадоха възможност, ще се приеме принудително да те пуснат в отпуск. Щеш, не щеш, платен или неплатен. Колко може сега да издържа? Сега за неплатение, тук има все още голям спор, тъй като в крайна краща, нали, говорим за доход. Да. Ако го пуснеш в неплатен отпуск, по-добре му вълни. По-добре да отида на борсата, пак ще взимам 60%. Получавам някакъв доход. Това говорим, че ние сме против работодателя да може да ме пуска принудително в неплатен. Платен, да. Макар че тук има въпросителни, дали, но въпреки всичко там, да. Но за неплатение той не изпълнява тая основна функция, за която всички гледаме в момента. Да има доход човек, какъвто и да е било той. Иначе ще дойде от бюрото по труда. По-добре за него, нали така? А това са същи пари, нали така? 60%. Дали си безработен и си се регистрирал в бюрото по труда или работодател? Формално погледнато, да. Значи, идеята е да се използва същия механизъм през бюрото по труда, всъщност за всеки бизнес да заяви колко души поименно кои хора с къв доход осигурителен за януари месец са в момента невъзможно да бъдат финансирани по ред причини, намаляване на производство и така нататък, затваряне поради тези мерки, които се вече приеха. И в края на краищата в фонда за безработица към момента към 460 милиона лева. Поради това, че няма много безработни, знаете, през последната година-две там се позадържаха пари. Но отново, ако някой решита, че тези пари ще стигнат, аз съм дълбок песимист. Да. Тук със сигурност е ясно, финансовият министър това го каза на нашите срещи, че това е първоначалната стъпка, за да могат оттам да се финансира всъщност цялата мярка. А тя може да иска след себе си два пъти по толкова сигурно. 2-3 месеца може ли да издържи това? За до 3 месеца всъщност е сметната сметката. Тоест, дали и кога ще наложат допълнителни средства да бъдат съответно прехвърлени към фонд безработица от бюджета като цяло, с актуализация или без актуализация, това според мен не би трябвало да бъде най-важният ни въпрос. Кое е работещо, кое ви притеснява? Кое е според вас проблем или бомба с закъснител, за да приемат всякакви съвети, каза Борисов? Аз смятам, че тази мярка е добра всъщност и една от работещите в Дания, примерно, направиха нещо подобно. Там само, че защитиха 75% от дохода, пак за 3 месеца. По същия ред, абсолютно същия ред. В Германия мисля същото. Тоест, това е вярната посока. Това, което ме притеснява е, че в работодателските организации не винаги успяват всички бизнеси да се организират. Видяхме вчера това, което всички възмути в цяла България, този конкретен работодател с тези 1500 души и повече всъщност върху друг. Да, опасявам се, че не е единствения и тук бързам да кажа веднага, както те имат вина, така всъщност и цялата ситуация де-факто предполага невъзможност за реакция. Ние от една седмица се опитваме да извадим пред скоба маските и дезинфектантите. Тоест това на всекъде, който ходи, го говоря. Да. И не е невъзможно, забележете. Само всъщност да кажа, че това са архивни кадри за това, да, с шивачките. Да не се подведе някой, но ето ситуация с шивачки. Не знам дали имат маски, поне те могат си ушият, с извинение за Шият ми, масово шият маски в момента в България. Въпросът е това, което видяхте хора в завода. Той навън и по време на самия бунт също бяха повече от двама души на открито. Какъв съвет дават? От една страна, ако затвори изцяло това предприятие, тия хора ще съберат пред хранителен магазин в един момент. Нали си даваме сметка? Да. От друга страна, ако са вътре и се изпозаразят един върху друг и един до друг, 1500 първа смяна, ще пламе цялата държава. Как да стане? Аз смятам, че има вече конкретни предприятия и моля да покажете тях как са го направили, как всъщност разреждат работните места там, където самия производствен процес позволява, как се освобождават част от тези хора наистина и губят своята работа. Вярно е, но тези, които остават, са защитени, с маски поне. Така че има бизнеси, които знаят как да го направят и вече са го направили в тези няколко дена. Не е лесно в край кращата и затова казвам, това, което направиха и вече правят в момента, вярно с малко закъснение, отблокираха не знам колко тона
от резерва спират в момента, да, и се търсят в момента още допълнителни мерки, за да се наводни пазара с дезинфектанти, да могат всички поне навсякъде да си имат в джоба поне нещо, което да ги защитава от една точка на ръцете. Сега за осигуровките е важно. Да. Значи тези 60% държавата, да кажем, ги дава за един период от време на работодателя, за да помогне да не бъдат уволнени хора. За 3 месеца. Гарантирано ли е през това време, че ще имат осигуровки? Защото особено като говорим за здраве сега, нали, да не се окаже някой с прекъсната здравна осигуровка точно когато му трябва. Тук в момента има известен спор по самия текст, който до петък трябва да бъде прият, както казах, на второ четене в парламента. Ние смятаме, че трябва да се малко по-голяма гъвкост, която е предложена към момента, тъй като в момента се казва да държавата да 60%, работодателя трябва да даде другите 40% и да плати цялата вноска на работника веднага. Т.е. да, в момента, в който плаща възнаграждението. Ние смятаме, че трябва тук да има голяма гъвкавост, по-голяма гъвкавост и да се даде до месец или два след извънредното положение, да могат да се плащат всички допълнителни плащания към фиска, но знаете, че дори да не са платени, защото са начислени осигуровките, човека ползва пълните си права. Апропо, една от мерките, която се обсъжда важна мярка, тя е с много, много текстове да не коментирам тук, но най-общо казано, всички срокове, които касаят правата на хората в момента, се правят в тяхна полза. Т.е. се удължават в момента за времето на извънредното положение, зависимо дали става дума да кандидатствам за пенсия, някое друго право. Т.е. никой няма да загуби никакво право, в това число, как знаете, и запори върху възнаграждения, частни съдебни изпълнителни спрени. Господин Димитров, ние обсъждаме една изключително критична, невиждана ситуация към момента. Какво ще стане обаче, ако ситуацията с Банско се въведе в цялата страна? Нямам отговор на този въпрос. Ако някой може да го проектира, трябва да го разиграва щаба, най-вероятно. Те там казват, че разиграват различни конкретни сценарии. Аз се надявам, край-краща, че прогнозата за много повече болни, която всички правят, и която със сигурност рано или късно ще стигне и до България, предполага в края на краищата и подобни сценарии и действия не само на здравните заведения, а на цялата държавна машина и администрация. Какво става? Какво се случва? Не мога да си го представя. Как работи опитам държавата? Се да ми помогне някой да си го представя. Вижте, държавата започна да се нагажда в някаква степен. Една голяма част от администрацията вече е в режим на дистанционна работа. Друг е просто да колко ефективно работи, но в край краща поне там някакво решение, макар и временно се видя. Около 25 до 30% се твърди, че всички заети в момента са в дистанционен режим на работа. В момента говорим, което са около 700-800 хиляди души. Което е някаква стъпка. Не казвам, че решението, тъй като тези шивачки, които видяхме, и тези хора очевидно не могат да минат в режима. Да. Но ако завод не работи, няма да има хляб. Нали? Един голям завод, най-големия в България, да не му казвам и в момента, от Южна България, в момента обявява масови съкращения. Също и около 80-90 човека най-вероятно ще излязат. А защо не се възползват? На борсата точно заради. Нали могат 60%? Те ще направят това всъщност най-вероятно, защото нямаше мярката до сега. Но те го правят, за да могат да приведат своята производствена линия в съответствие с тези 2 метра. Да. В момента там производствена линия е на... няма и метър между тях. Нали? И в момента това правят всъщност. Разрежат, казах преди малко, има такива мерки и такива бизнеси, които трябва да се показват как се случва, как може да се направи. Ами добре, да. Иначе, да ви кажа, някаква панацея едва ли някой е измислил, за голямо съжаление. Няма такава и никой не е измислил в никоя държава, в най-краща, съжаление. Но това трябва да се готвим, в най-краща, според мен, да се готвим и за по-тежки времена и в следващите седмици да мислим, отново казвам, не само единствено за фиска и за икономиката и за хората на първо място. Така че аз в някаква степен подкрепям тук тези призиви, които се чуха, за по-радикални мерки. На главния прокурор. Да. На главния прокурор и на шефа на щаба от събота, да не забравяме неговото изказване. Някак си потънат. Друго намерение. Друго намерение. Не знам дали друго, но беше ясно казано всъщност, че той очаква държавата по най-бърз начин да радикализира мерките и да затваря това, което трябва да бъде затварено. Само с едно изречение, понеже трябва да приключим. Според вас, ако се радикализира и ако изцяло всичко се затвори, освен че би трябвало да има по-малко пострадали жертви и осложнения, сметка правена ли е за бизнеса, за икономиката? Дали е по-евтино да затвориш всичко тотално или да този вариант по-бавния, който го... Аз смятам, че по-добрият вариант е по-бързо да бъдат минимизирани всичките възможности ти и да бъде... не спряна, но силно забавена заразата. Пълна карантина, според вас ще е по-добре. Сега дали ще бъде пълна карантина изцяло, дали ще бъдат
най-накрая спряни пътуванията. Аз не знам защо не ги спряхме накрая. Защо трябва български граждани да могат да пътуват навънка в момента в чужбина? Какво правят там всъщност? Защо трябва въобще да има такава опция? И така нататък. Тоест, да. Неща, които са не непременно да спрем доставките, износа и така нататък. Не това, нали? Казвам другите неща, които не са направени до край. Поне те да бъдат направени, за да минимизираме. Най-строгите мерки ще рискуват най-бързо, казвате. Много ви благодарим за този коментар.